Момчета. Нормално. Не знам къде ще си купим. Летището на връщане. Автомати, вътре, военни. Ето тук, ето това е нашия. Само секунда ми дайте. Три. Той пред нас спря. Да, бе. Давай, Изчислено до последно. така ги правим. Качваме се. Много интересно. Много е вълнуващо. Вълнуващо е как. Това е идеята. Те съвсем културно си го написаха. Оле, боже, тук. Оле, боже. Това не е нашето. Да. Е такова? Това ще старите. Да? Това? А багажа къде си го слагаме, не знам. Ми едно от две трябва да пише. Welcome. В влака сме. В играта сме. Приключението започва. Тръгваме. Ето го багажното там. Идеално. Какво искаш, бе? С главнички всичко. Айде. Току-що ни донесоха вечерята. Топла храничка, пакетирана, всеки по една табла, с основно и десерт, хляб, салатка, туршика. Тук сега ще видим какво се крие. Охо! Богато! Браво! Ще приядем. Няма да може да спим от прияждане. Супер! Ими, да започвам. Добро утро, приятели! Вече е 8:30, ние сме се оправили, измили, закусили и сега пиеме кофенце. Любезният здраве, любезният тук шафнер домакин. Наслаждаваме на глед покрай Ликанио. Бащата на всички реки. Много е красиво. Сега ще ви покажем. Но то пък сега има палми и не се вижда много. Но е зелено, има растителност, за разлика от Кайро, където бяхме вчера, и пирамидите. Тук е с много обработваеми площи, хората си отглеждат разни неща и е красиво. А влакчето е типично спално вагонче, като в България. Дани, здравей! Здравей. Поздрави, приятели! Поздравяваме, приятели.
Сега ще изляза малко навън, да снимам коридорчето. Ето го, любезния домакин. Ето тук е наши приятели спътници. Здравейте, добро утро, как спахте? Разкошно. Особено се разминава главата. Нали? И като спре да спите, това вибриране. И вибрирането. Еми това е. Ето тук другия пейзаж не е много за хвалба. Но трябва да се види. Но трябва да се види, да се знае. Ето го. Това не ще има човек с модерен, как се вижда. Да. Да. Нали как летат Да, бе, да, бе. Hey, one for you. Hey, hello. Как им дават пари? Не им дават как. Искам да видя как. Hello. Lady. Hello. Money here. Money back. Money back. Okay. Money back. No money here. Hey. What? This big size. This big size. Hello. King size. Дава за бленда. Big size. Big size. How many you love? How many you love? Hello. That's bigger size, lady. That's big size. No, wait. How much? How much size of lunch? След малко ще минем под моста. Всички чакаме тази атракция. How much for big size? 5 for football. I give you this for 5. This for 5, okay. This bigger size. I wait. 15. Ай, добре. Ой, майко. 15. Last. Стига, бе. Един отзад идва да вземе това, което падне. Трол! Аз това се чуда, те падат във водата, как ще ги вземе? Един отзад логистика идва да събира каквото паднало във водата. Hello, the white one, hey! Hey, man, asking for lady, This lady here. Yes, this for me, yes.
лодка по-назад. Yes. Any hammer? Any hammer? Probeer $1. Ja, 3. Hey! Is this for me? Yes. Wait. Hello. The captain. Ya Basha. Ya captain. Beim Bus five, the big side. Kamasta. It's bigger side. Трябваше тук се цепи. Тя ще вижда от прозореца. Те от прозореца да ги. Да, те са се вързали за кораба. What the heck? Как се минем? Слушай как се минем. Вие може да седнете да ги сняте лодка. Стой. Да. Да, по-лесно. И двете лодки са за нас, просто да се разпределим горе-долу поравно, на който ни му е проблем да отива към втората лодка. Мавичкото е много нестопен. Аз вече си го отиваме да обядваме. Знам, тя се качваш на лодката отгоре. Западния на източния бряг. Чакай да снимаме. Watch your head. Watch your head. Обгазиха ни. Направо ме знам. Внимавай главата, да сходим да видим китли. Аз се ударих два пъти, знаеш как ли? Направо ми се размутри главата. Watch your head. Дишай чист нилски въздух. На второй. Две лодки сме, затова викат тук на второй. Нашата група се събрава на две лодки. Ето ги има Русия и Жоро. Здравейте. Чакай да сложа новата шапка. Айде я. Ей, страхотно. Ето тези двамата са минали ученици. Няма ги представите, защото вече ще научи от друго. Ами, аз правя. Което има такива, които са научили само да искат. Това, което да го разправят, но има такива, които не знаят. Има едно младо момче, не знае без сърце толкова добре. Той го научи за една-две години. Явно е голяма варка има за езици. Има такива, където... عارف اللي زعلني منك ايه؟ ان انت لما صحيت من النوم ما رحتش على الراجل ده ولا حد زي معلش. Чакай малко. Снимам.
الشمسية دي. هي دي والله السجنين دول هما الاثنين دول تحت الشمسية والراجل ده. انا كنت اعتبره هات السجون اللي بيتصور ده ومراته بتصورنا في الشمسية. Здравейте, приятели! Не сме се виждали отдавна. Путин е виновен и комунистите, но ето че отново успяхме да направим за вас този репортаж. Сигурно сега всички се чуете къде е репортажа, откъде е. Този път? Откъде е? Откъде ли е този път? Еми... Време е да споделим с вас, че се намираме в Червено море. Червено море. Пътя няма нищо общо нито с синьо море, нито с зелено море, Нито с бяло. нито с бяло, па с черно па най-малко има нещо общо. Сега, какво да ви кажа, къде сме точно на Червено море? Къде е? Как къде? Райския остров. Райския остров. Къде да сме? То къде да сме? Газарите тук идват. Да. Турбогазарите. Турбогазарите са на Знаете Райския. как? Да. Те го наричат още Баровския остров, защото има два бара. Ето то младеж. Ни напръска току-що. Защото изобщо не е в час. Да. Не знам какво прави тук. Но път, да, не е баровец, ама добре е горе-долу. Довели се. Довели се горещо. Така че тук отзад има едни яхти, не знам дали се виждат. С едната от тях ние дойдохме на другото от Хургада. Най-вероятно със същата ще си тръгва. Един час плавахме в морето, коктейли, Чакай, че се обяд. оригвам се на камилско месо. Еми, това е Червено море си, Червено море. Червено море, обърни чадърчетата, всичко да се види, плажа. Красота, красота. Нещо невероятно. Вероятно. Ама то невероятно. Какво да е? Водата колко е чиста, а колко е синя. То ти се доповръща, братче, каква вода.